Първата задача е пожарът да не се пренесе от машинно-котелните помещения към резервоарите с нефт. С помощта на пеногенератори, прикачени към стрелата на кран-платформата Гигант, пяната, която трябва да задуши огъня, се излива през комина. Атаката се оказва неуспешна. Температурата на нажежените до червено бордове е много висока и пяната се разрушава. Плавателните съдове се изтеглят на безопасно разстояние, настъпва смут и сред огнеборците. Командите всички да се върнат по местата си не дават резултат. Увещанията също. Нужна е сила да обедини силните. Нужна е вяра да увлече вярващите. Нужен е пример. Нужен е герой да поведе героите. Героят на социалистическия труд, генерал-лейтенант Дончев, се качва сам на горящия танкер. Следват го капитан Димитър Михайлов, капитан Цанко Ганев, полковник Панайотов, капитан Стефанов и още няколко офицери и сержанти. Да се действа при такава изключителна обстановка са нужни самообладание, издържливост, висока професионална подготовка. Въпреки опасността за намиращите се на самия танкер бойци, започва нова атака, непосредствено в огнището на пожара. Тук, сред огън и газове, в паузата между два взрива са нужни воля да победиш, твърдост да отстоиш, ум да съобразиш. Усилията са неимоверни, но температурата е огромна, пяната отново се разрушава и втората атака се оказва неуспешна. Следват още 4 пенни атаки, нечовешки усилия, мъчителни часове, упоритост, настойчивост, търпение, докато пожарът видимо се локализира. В резултат на непрекъснатото охлаждане и проведените пенни атаки, пожарът на танкера Ерма е окончателно ликвидиран на следващия ден около 9 часа.
Пожарогасителните катери от Констанца и Севастопол, поради големите разстояния, пристигат със закъснение. Завърши едно бойно учение, което ни помогна да разкажем за част от събитията, случили се преди година, навярно по-жестоки, по-мъжествени, по-мащабни. Нас ни привлече в този разказ не ужасът на самия пожар, а възможността да ви срещнем с хората, готови на саможертва, с мъжете победители, издържали тежко изпитание в часове на проверка. Капитан Ганев, капитан Михайлов, капитан Стефанов, старши лейтенант Иванов, полковник Панайотов, полковник Енев, старшините Тодоров, Генов, Кондов, Монев, Нетков, Желязков, Янакиев, сержанта Костадинов, екипажът на кран-платформата Гигант с командир капитан Бацов. Събрани на танкера една година по-късно, някои от тях разказаха за случилото се стеснително и просто, но онова, което остави неповторимо впечатление, е умението им с хумор и непринуденост да споделят за преживяното, да се пошегуват със себе си, с другите, както умее да се шегува само силният човек. В един определен момент от нашата работа на кораба Ерма в пожарогасенето, ние решихме просто, след като видяхме, че овладяваме положението, да седнем накратко, без никой да навиди в сектора, в който работим, да си починим и закрепихме струйника да работи самостоятелно. Това се получи в тази част, тая страна на самия кораб, и точно сядаме на прага на този отвор и струйника от промяната на налягането падна. И ние, тъй като оплашени от многото зривове, скачаме и какво да видим след нас, зад нас точно, има 4 бутилки, 3 бутилки с кислород и една бутилка с пропан-бутан, които са простояли близо часове в зоната на горенето, без да гръмнат, и ние сме седнали край тях за кратък отдих. И в последствие, когато ги отворим, се оказа, че са заредени изцяло и никога не са били употребявани. Стигнахме на мястото на пожара. Беше старши лейтенант Иванов. Питам го, какво става тук, защо го дърпат кораба? Вече кораба бяха го отделили от кея и видях в лодката полковник Енев. Иска да ни извика нещо, но нищо не се чува. Иска ти мегафон да ми дадеш, че няма с какво да командват. Събрахме няколко мегафона, станции, около 4-5. Дойде една лодка с едно моряче, насигнах ги на катера и се качихме, само че забравих какъв беше катера, как се казваше. Аз го забравих. И там беше настанен щаба, той е временния, който ръководеше охлаждането на Ерма. Не си спомням имената. Но обстановката, макар че беше такава нажежена, все пак спокойно работеха всички влекачи, охлаждаха. И един там от командващите в щаба. Приближаваме към котлата, дето я режеха, в момент дето свършиха да я режеха. Въобще обикаляхме около Ерма, вляво и вдясно на борда и спокойно той командваше. Някои, които така се отдалечаваха, този говореше Европа наляво, дай струята по-нагоре, по-надолу. Чувам за командите много, полезно се чува. Всичко върви реално, нормално. И изведнъж като гръмна, Разпърча се и мислили зари нагоре. вратичката е широка, след това на мен направи впечатление. Исках да видя колко тя, около 60 сантима. Ние бяхме 5-6 човека вънка така на борда на него катърче. Всички влязаха вътре и по едно време се чува запад. Дай бързо, вика назад. Пълен назад. Другари капитан вика, аз съм дал, вика, повече не ще да върви, няма на къде. Спомням се, беше някъде всички мокри, до сушка и студено, отгоре вода, отдолу топло. Генерала вика, абе виж съобщете там да дадат някакво пития, някакви напитки, нещо, ако има. Ама да не ми донесат бира или вино, някакъв концентрат там да измислят и обади за някой по радиото. И вика, абе искат тук да се донесе на Ерма някакви напитки, ако имат концентрат, хората измръзнали, мокри. Отсреща питат, абе, кой ще плаща? И генерал вика, кой ще плаща? Генерал Дончев ще плаща. Кой ще плаща? Да донесат там. Вика, донесеха и изчупиха едната по стълбището. И по стълбището излизат нагоре, последната бутилка и старока я изчупиха. Ганев, ти спомняш ли си, като атакувахме машиното, като влезем вътре горещо, почваш да пушиш, дрехите почват да пушат, не можеш да вземеш въздуха и искаш да излезеш вънка, нали, да подишаш малко още, като се покажеш носа от вратата и насреща от
От Европа, изобщо от тези, от влекачите, с тия струи, като ударят с нея студената вода. Си викам, то на желязото, като го закалява, значи не му е много хубаво, така като усетих аз как става закалката. Сега вече, след като всичко е отшумяло, някои работи не се виждат смешни, но тогава много не ни беше до смех. И работехме заедно с Васил Генов. Смееше ми се, че тогава съм си пълнил бутушите и наистина пълня ги с струйника, тъй като много беше горещо отдолу. Налагаше се на няколко пъти сами да си правим охлаждането. Бяхме се поизморили и след... гледах към 4 часа ли беше, 5 часа. В 5:15 или колко така се постреснах, значи около 15 минути, сме подрямали малко на... Капитан Михайлов, човекът, който пръв последва генерала. Капитан Ганев. Полковник Панайотов. Полковник Енев. Старши лейтенант Иванов. Старшина Желязков. Старшина Генов. Това са част от малцината смелчаци, потушили огромния пожар. Измина година от пожара на танкера Ерма. Време достатъчно да позабравим дори такава история. Измина година. Време достатъчно да свикнем с подвига на героите. Измина година. Време недостатъчно да приемем загубата на близките. Измина година. Времето изтри от паметта ни случайното, покри с ръжда ненужното, но запази главното, героичното, тревожното.